Здравейте! На всеки от нас се случва да бъде в лошо разположение на духа, да има някакви проблеми в службата, в отношенията с близки, с приятели, с партньори и членове на семейството. Има една много лесна шаманска техника, която искам да ви покажа, чрез която можем да излекуваме и трансформираме тези проблеми, това натоварване в подсъзнанието. Интересното е, че подсъзнанието работи много сложно и много интересно. То работи с символи и затова ритуалите, които правим понякога, за да постигнем успех, резултат в дадено начинание, са много важно нещо. Ритуала превежда подсъзнанието в хармоничност. И сега за това, за което казах в началото, проблемът, който имаме. Излизаме на разходка сред природата, оглеждаме се и се избираме някакъв камък, който символизира проблема. В зависимост от големината на проблема ще си изберете и подходящия като големина камък, обикновено камъче. Хващаме го в ръце, затваряме очи и цялата тази негативност, която изпитваме, която ни тревожи, я вкарваме в камъка с затворени очи, релаксирано състояние. Когато се почувстваме готови, вземаме камъка, изкопаваме една дупка в земята и го заряваме. Така правим едно символично погребение на проблема и молим майката Земя да излекува, да извлече тези негативни емоции, енергии, които ни тревожат и да ги трансформира в позитивни, да ни даде ново начало и нови идеи. Когато заровим камъка, можем да сложим върху мястото малко мед и цветя, като по този начин подслаждаме сърцето си и го правим отворено към нови идеи и предизвикателства. Съвсем лесничка практика и много силно работеща. Благодаря ви, обичайте се и бъдете хармонични.